Чудесно, е така високо искам. Е така искам си високо. Така. Добре ли си, Гори? Да. Добре, тръж се къде да намериш, за мен няма Ще те проблем. удуша, но... Няма да ме удушиш. Спокойно, тихо. Може да станеш да си играта? Стой, чакай малко те. Чакай, да работиш. Така, стой малко. Аз съм за теб. Така, Лазов, можеш да стъпваш ето тук. На пръсти. Само бавно, спокойно, имаме достатъчно. Можем да се обърнем. Що така си камерата ми е много малко място? Ти клипче ли снимаш направо? Браво, да. Така, стой са. Лазов, може да ти писала някъде да стоиш само на този. Само на този да стоиш. Тук имаш Само още... на кой да стоя? Само на този можеш да си го придвижиш напред да ти е на цел крак. Така. Давай, дигни я. Така, стъпвай си сега тук. С двата крака. Ама не виждам. Спокойно. Стъпи. Така, дигни този. Стой малко. Стой малко. Ти, ама... Направи ли този димич? Димич ще те стъпи на обувката. Така. Е така, долу. Стой малко, Димо, да ти бутна килимчето под обмърта. Така. Стой сега. Димо. Да. Стой малко. Казвай кой да вдигаме. Така. Браво, давай. Така. Димо. Мога ми стъпи между Дай тук, стъпи си спокойно. Дигни този крак сега. Спокойно, не се кладе толкова. Дай го назад. Дай го назад, дигни назад, така. Спокойно. Стан. Стой малко. Сега ти ще трябва да направиш. Трябва да остана на един крак. Какво трябва да направя? Стъпиш този напред. Така. Стъпвай. Дръж ми да долу десна. Тук отзад отвори се, няма страшно. Така. Готови сте почти, браво. Така. Добре ли сме? Обаче аз сега не виждам. Леко съм нестабилен, но няма.